че някой трябва да раздаде справедливост. Правото произлиза от справедливост. В случая с Йордан Опиц, правото наложи несправедливост. И това породи гражданско недоволство, това породи нашия протест. Ние се събрахме, за да изразим нашето възмущение, и аз съм убеден, че ще продължим да се събираме и ще ставаме все повече, докато тази позорна присъда не бъде отхвърлена. Докато в обществото не възтържествува елементарната законност. Защото нашия протест тук не е само срещу тази присъда спрямо Йордан Опиц, а срещу това, че въобще стана възможен този случай. Защото той нямаше да бъде възможен, ако съдебната система вършеше добре своята работа. Ако въпросният 92 пъти задържан в полицията младеж наркоман беше получил своята присъда много по-рано, той нямаше да отиде в дома на Опиц и нямаше да се случи този инцидент, каквито и да са били обстоятелствата, които са го предизвикали. Ето затова нашият протест е както срещу несправедливата присъда, така и срещу слабата ефективност на съдебната система. Че изпълнителната власт не си е свършила работата. Изпълнителната власт трябваше да върши активна профилактика, активна превенция с всички потенциални пострадали от престъпления, с всички извършители на престъпления. Говоря за такива, защото това нещо в предишния режим, по който аз не съм служил в тази система, се нарича рецидивизъм. Нали? Това беше едно повторение на едно и също престъпление. И нещо повече. Тъй като това е нашата първа среща и се надявам това да бъде ежеседмично, докато не се получи някакво помилване от тази сграда, срещу която сме. Говорим от институцията на президента, тъй като госпожа вице-президента все пак в качеството си на министър на правосъдието, бивш министър на правосъдието, беше разписала доста така съмнителни заповеди за молби за помилване и така нататък от различни субекти, интересни, забавни, странни, екзотични, с какви ли не прекори. Просто мисля, че нашата насока и нашите бъдещи искания ще бъдат насочени именно към президентската институция. И нека най-вече да видим, че от ноември месец, от когато избрахме нов президент, нещо се случва и нещо се случва към добро. Не искаме справедливост, ние не искаме помилване заради самото помилване. Защото ние не можем да говорим само за Опиц, ние можем да говорим за хората, можем да говорим за дядото, който излежава трета година присъда за това, че с арбалет простреля един циганин и го закова за портата, когато си правеше за 7-ми път или 8-ми път собственото лози и имот. Ние не можем да говорим за случая, когато имаше човек беше поставил табели, пак на собствения си двор, че има ток. Тока не беше от високо напрежение, не знам какво се е случило, но той самия също лежи вече, мисля, че втора година. Говорим за всички тези, които са пострадали по време на упражняване на закона за те са осъществявали своето изконно право на неизбежна отбрана. И в крайна сметка той не може да бъде подготвен. Човека, който охранява собствения си дом, собствения си живот, собствените си деца, да бъде въоръжен с косачка, с гранатомет или с не знам си какво си, само и само да е съразмерно с това, с което ще излязат срещу него. Той не може да има флекс, не може да има моторна резачка. Той не може да има тези неща. Той може да има това, което закона би могъл да го позволи. По-натам, наистина закона би трябвало да либерализира и да бъде достатъчно строг за всичките цели, които се раздават.